Здравейте, приятели! В днешното видео ще отваряме пратка от Shein. Shein е много голяма. Има 62 артикула. За едно от нещата ще снимам отделен клип сама. Дай, аз може? Да, накрила, ама нищо. Чакай, трябва да ми помогнеш. Да, отей тук трябва да се... Виждам първото нещо, което е за мама. Нощчето също е от Shein. Виждам първото нещо, което е за мама. А, да! Добре, така. Много се радвам. Добре, чакай сега. Отваряме по едно нещо и си избираме. Поред. Ти си първа. Това е на мама. Така, ето тук може, чакай, ето тук може отгоре да го сложим. Това е ризачка с зеленчук. По-лесно да се реже лук, моркови, краставици, не знам с какво, картофи, Всичко. всякакви такива. Да. Ето го. Много се радва за това нещо. Няма да плача. Така, сега съм Това да стане. Юхук. Така. Това какво е? Какво е това? Тук помощ от публиката. Добре. Ето. Не знам. Ето го. Слагаш го сигурно ето така. И вземаш сигурно харча. Сега си ти, може да покажеш. Това е шишето на мама. Хора, много е голямо. Вижте, това е доста дебело, голямо и всичко. Искам да го отворя. Голямо. Ще го разпечатаме. Виж, то е... Супер! Готово. Тук има стикери вътре в него. За шишето. Ето го, от тук са, нали? Ядаме. Се натиска, нали? Я го отворя. Как се отваря това нещо? Как се отваря? Как се отваря? Не знам. Чакай. Как се отваря? Не знам. Добре. Дай да ти ще го държиш толкова. Така. Добре, айде как обаче другото Добре, нещо? я дай. Чакай, хрумна ми нещо. Хрумна ми нещо, дай. Абе, хрумна ми нещо. То беше огънато. Сега го отваряме от тук, където са. Въздуха излезе. Да. Това нещо не знам какво е, сигурно се слага тук вътре. Да не капе. Това е голямата сламка. Стикери на... Които аз ще си ги на еднорог, на сърчица и всякакви такива работи. Сега не само мама има шише, ами и аз имам шише. Това е 100 пъти по-голямо от моите хора! Сега не дайте шишето там да си го оправя. Ето сега давам шише. Искаш ли стикери? Не ги искам. Ти ще ги залепя на моя. На моя? На моя то шише. Добре, може и аз малко. Да. Уау. Това е... Моето има филтър. Защо е? Как се маха този филтър? Ето го филтъра. Това... Сламка няма. Няма сламка. Знаеш ли как е? Виж. Той е с мукалката. Той е като моето. То повече ми харесва те.
правиш така, той е като моето миналото. Ама моето миналото беше много по-малко. А това е толкова голямо. Сега е Норито наред. Нейните. Давай. Нейните Палците! Ама нали да ти покажа сега. Пробвайте, Нори, пробвайте, мамо. Вижте! Ще става бърлелина. Бърлелина. Бърлелина! Става бърлелина. Не можеш ли? И как е? Не, после ще го... Стават ли ти? Да. Ма тапиш ли само? Не бе, стават им 40 номер. После ще ги пробваш. Ще пробваш да ходиш. Сега аз да си избера нещо. Ето това. Успях! Как? Ма, виж колко е просто. Много се тъпи човек някога. Виж, гледай се. Пъхаш го надолу и готово. Да, благодаря, че такова собствените си деца. Да. Така, да. Ти какво е? Това са, сигурно те са протекторите за телефон. Да, само че не ги Мамо, отваря. ти уж не участваш в моето видео. Не, Нашето не видео. ги отваря. Само виж за кой телефон са. За Това кой са за 05 са Норито на телефон. Това е на Норито. Нори, отдири си ги малко. Сега. Аз вадя. Ама защо ще ти е разпиляно така? Тихо. Ако покажа мама как се радва направо. Оле, побеляти косата, не ги слагай веднага на коса. Нори. Аз нямам такова, защото не ми трябва. Тези Има две много работи. пирушинки пада. Тези две работи. Правиш да и се правиш на... Много ми трябват тези неща. Ого! Снежко се ти. Чакай сега. Ето това, не знам. Избрах това. Помощ от публиката. Какво? Това, хора, е замахане на топчетата под дрежите, под диваните. Пробвай. Не, няма сега. Може ли да го отворя? Да, отвори. После ще го пробваме на дивана. Оля, той е много маничко. Защо е розово? И е много маничко. Много е Да, маничко е. От тук се включва батерия сега. Трябва. Не искам батерии да ти слагам. Ми трябва, ама не сега, после. Аз съм. И къде му е чучурчето, че да може да се сложи батерията? Най-отдолу. Ногти. Ногтите на мама. За мама. Може да ги видя? Може ли да ги отворя? Да. Само да ви покажем мама как са такова. Уау. По-бързо, че ти видео вече на 8 минути. Оля, те са доста, бе. Може ли да ги Да. Ама са доста. Олеле, има малка пиличка. Ама лепенката... Ето тук лепенките паднаха, ето тук. Тези лепенки си слагаш на пръстите и се залепиш. Много вълнуващо. Беше просто само едно. И аз. Така, сега пак сама. Не знам. Масажора се Не. Хора. Това е масажора. Хора. На нас вече ни писна само да масажираме тата по ръцете. И купихме масажор. Има няколко части, ги слагаш и така. Оле, И това е масажира. Оле, много яко. Има и такава част. Има и такава част. Има също и такава, че има някакво. Да. И тази част е просто Съзаряно е. да ти такова. Има кабелче За да за зареждане. То явно се зарежда, пъха се някъде. Аз го видях и тук отзад.
И това се включва. Какво е ти? Включи го. Ти що така? А ти какво направи? То е щупено. Дай да видя. Нищо. Дай да видя. Щупено е, виж. Вау. И заради той се махна. Я дай. Олеле, хора, щупено е. Щупено ли? Да. Ела, дай да покажа. Чакай, бе. Не, давайте продължаваме. Сега е норито наред. Ти хвана. Малко помощ от публиката. Това знам какво е. Помощта от публиката, тя не може сега, защото е изнервена явно. Може ли да покажа? Това се залепва на стената. Когато е мокро, май. Чакай. Когато е мокра. Това са Така. някакви сърчица. Да ги посъчиш на мен. Е така и от двете страни може да се залепва. Супер, е. И какво? Сега аз. И се залепва. Това не знам какво е. Може ли Да, съсич. да го видиш какво е това? Това е завежди, който показва. Да го отварям ли? Да, отвори го да видим дали е то стабилно. Значи, да розово покажа. Всичко е защо всичко розово? Има си капачка, е така е. Има си Отваря зарядно. се. Тук. Има и зарядно. Я ми дайте едно топче тук да сложа. Да видим да работи. Има си и зарядно. Има също такива машинки за... Какво да правиш? Айде сега. Има си и опътвания. Как да се Сега ползва, няма да. Мама, дай си ръчичка. Оле, ти 100% на тази ще му хареса. Вижте как са мърда. Да, вечер ще има масаж. Ама ще го направя. И пак с- сама. Да. Хора, много чудно това какво е. И виж, мамо, виж. Абе, Става аз по-бързо, става по-бързо, бе. Добре, май се сетих. Ама, ни снимаме. Окей, да, снимай. Ще ви. Какво е това? Сетих се май какво е това. Това е за носа, тачи да не хърка. Покажи го. Ей, тези неща. Да хъркат Я на да мама отворим. главата. Да работи. Това са в кутийки. Това са в кутийки. Ама то няма много и малко. Много е малко, как не Така се е. пъхне Да, носа. става. Как Ще ще го ми пробвам. се- Защото Хора, има 4 в пакета. ти... Има 4. До вечера ще го пробвам. До вечера ще го пробваме и ще видим дали сме доволни. Това са моите работи. Добре, се вземи ти отвори нещо, мама. Чакай. Не се редуваме. Моите добре. работи не. Добре. Това е мое. И ми хареса. То знаеш да ти хареса. Няма да го отварям, защото са... Колко са 4? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Колко от години си? Това не сме го... Успях да го направя. Аз съм. Браво. Може ли да покажа как го направи? Да. Така. Това много ми трябваше за моята чет. Ти са сладките. Да. Мамо, виж, ти са сладки. Така. Точно това ми трябваше за моята сламка от шишето от Шейн. Защото аз само не го си ползвам както И да знаете, те са огъла. Че Да. да може да чисти. Я. Вау, те са много приятни. Имаме и цветни. Тая е най-яка. Вижте. Имаме и цветни. Както се обръща, така, такъв е цвета. Ама магнитикото е. Вижте.
Много яко. Я да е Тази във всички цветове. Я да е като хамелиони. И са пъха. Чисти ли са? Или трудно става? Много трудно става. Малко. Нищо, то наши се изчисти. Сега съм аз. Тук няколко работи отдавна ги гледам. Да, бе, мама, да. Как е? Доста гледам, но на мен на мама нещата не се отварят. Аз за мама работи че отваря. Да, защото мама си такива. Ти са сламки. Хора, много шумно става. Да. Да, да е шумно. Стир да има. Удачка. Така, това не знам какво е. Това сигурно е така се залепва на стената и слагаш тук тези. Да. Това какво е, ама? Това е за телефон и за туалетна хартия. Поставка за телефон и туалетна хартия. От някъде се поставя, не знам. Отпреди трябва да има. Точно да е, отпреди. И отзаде се слага лепенката. Що ли се пъхат тези работи вътре? Аз ще го наглася. Много са малки. Ще го наглася. Ето така би трябвало да изглежда долу туалетната хартия, горе е телефон. Да. Защото някога с телефона туалетната хартия. Туалетната. Я? Оле, много е яко. Чакай, още съм се научила. Норто, че да се пробва заради това. Аз ще вземам изпълнение. Нор, давай. Норто много се радва на тези пантофки. Пантофили! Ама Това е пантофка. Ама още се занимава с шишето. Търсиш ли? Тя пак нейните работи на граба. Момчето ти. Да, това са за пръстите. Ето го, нагласи го. Ето, вижте шишето. И сега го Така се държа. Ето така. Трък. И правиш трък, пиш. пиш. Може би не е тъй. Малко минута почивка, рекламите, да. Почивката свърши след рекламите. Така, аз трябваше да се отворя тези неща. Хората няма да искат да гледат видео, което е толкова сложно. Да, маха се ето това нещо и го слагаш сигурно на обувката, да ти... Сетих се как трябва да се направи. Затова са още три вътре. Трябва да се залепят. Ето само едно са това. Нори, по-тихо бе. Обаче са много малки. По-тихо. Не са много малки. Как са малки бе? Докато го сложиш и така на обувката. А що ми се струва? Тъй, аз съм. И тези неща са залепят и тук от края и се слагат на... Добре, мама, добре. Няма да мъпим. Да. Ние сме шумни. Трябва да се казваме шумникови. Тъмно тежах да кажа. Така, това е на мама, но на мен много ми харесва. Това... Кога си го вземе? Ето това Много яко. е... Големи мигли искаш да ги. 5 метра. Извивачка за мигли. Нещо си. Тото и за такова си. Какво е това? Резервни части. Колко такива резервни глупости има? А ти какво ти нещо? Резервно на той? Не, той да си режеш миглите. Да, той да си ги режеш. От майко. Сгъва са. Щупи са. Абе, не така. Сгъва са, бе. Това знам какво е, иде да ми обясняш и така да правиш. Трябва да се слагаш така. Ще. Това е... Все малко зъби ще пробваме да има. Не, чакай се. Това е пак за... Тако, правиш тако и така. Да, има още хиляди такива И частички. тако с нещо, не знам той за какво. Е просто четка.
Те са гумени. Ай, Добре, сега в като пакета махнем. ги слушай. Айде. В пакета ги слушай. Нори, ти ги слагай в пакетчето малко. Ама ще ги загубим той. Не, носи скъпи. Така. Сега е едно голямо нещо. Я толкова. Така. Ще радвам се. Първо пакетче. Вътре има... Вътре има Голямо. бюти блендер. Голям бюти блендер. Малък бюти блендер. Хора, да кажа нещо. Може ли? Да. Ние бяхме взели бюти блендери от тук, от стражица. Те са толкова меки, а те са толкова твърди. Мама в момента съм кажира. Толкова... Значи това е нашия. Вижте го, много е мек, така може. Къде е другия? Ето го другия. Толкова е твърд. Има и отрязан. Има отрязан. Защото е така да прави. Да. Има още един. И доста са. Честно казвам. Да кажа нещо. Малките не знам за къде. Това знам какво е. Това си пъхаше така и правиш тъй. Да, знам. И така. И какво е? Това е, когато са ти мръсни работите и тук си търкаш четките. Вижте. Да други. Толкова е. Има толкова много работи. Така. От пакета. Вътре в пакета имат друго. О, харесва ми. Мамо, бе. Наистина. Не трябваше да ги отваряш. Чакай да ги покажа. Това са много четки, които половината изпадат. И към тях. Чакай, аз ще го наредя и тогава ще ги кажа. Давай. Давай, бе. Давай, бе. И към тях ето това, вътре ги слагаш. И ето тези три представки. Дайте ти да го наредим. Дайте аз да го наредим, като вие в предстои време си ги Како обсъдваме. ти се отваря? Ще се отваря. Ти казва на кака ти най-любимото нещо да се събъквай. И какво е? Шут! На баба купатите са по-хубави. Добре. На мен път на дядо ми хареса. Що? Така. Дядо не прави компоти. Баба ги прави. Такива две. Едното по-малко е с май размер, а това е М. Да ги отворим. Да ги отворим на по-набързо, защото мисля, че много е готова. Не. Добре. Не съм. Вижте, ето как е отвънка, отвътре малкия. Ето го. Отвън, отвътре големия. Хора, стана бомба! Ако ви покажа какво. Бомба с съкъснител. Ето го. То е същото, само че... Малко по-голям. Вижте, ето тук има такова, да си слагаш също. Да, и там също има. Да. Аз съм! Не се караш сам. Не ми се отваря. Че си избирай какво да си отвори. Що и аз избирам. И аз си преценявам. Чакай да го пусни. Да. Това какво е? Лекарство, че. Те нещо ли? Какво лекарство? Да знам какво е. Подарък! Бе, какъв подарък бе? Да, подарък, защото сме взели 62 работи. 62 работи. Мама, включи пералнята! Зъбния камък. Да, зъбния камък. Това е с зъбен камък, но това нещо долу. Това е нещо долу на зъбите. Мамо, отучни са. На зъбите. Сега съм аз. Да видим кое искаме да отворим. Еги. Това не знам. Това после. Това после! Те са моите. Аз не ги отворя. Оле, че трудно стана той.
Я да го покажа. Оле, ама много яко става. Я да го Ето. покажа. Хора, Ето тези го. неща не са били за мен. Намерих си моите. Добре, давай, айде. Ето. Това ще ли те крича? Много Това яко ще става. телефон. Да. Телефон. За мен ще ми потрябва. Да, бе, ама ти... Нори стига. Чакай, няма да е това. Аз съм. Не, това ще. Ти е много го иска. Кого е това? Аз забрах Няма да вече ти какво кажа, съм де. искала. Аз забрах вече какво съм искала. Ето това, че чурчи. Ето си го слагаш, нали, на... Ама доста На- малко. Дай да го пробвам. Бързо. Защо всички ме прекъсвате? Айде, аз съм. Всички ме прекъсвате. Така. Добре, другото няма да го прекъсваме. Така. Това, кака има такова и мама има такова. Това ми е за косата, но е доста малко. Това ето така си. Я Такова чакай си. да... Ти си го слагаш. Но май няма да ни прибере косите. Я... Защото е много Я- малко. Няма сега да го пробвам. Мамо, я ела! Мамо, ние купихме две! Да. Едно за нашата стринка. Мамо, ела бе! Не мога да го сложа. Стига си викала. Ама не мога да го сложа. Да, че го сложа. Той сякаш е по-голямо. Ето това и Да. пак си го уместиш, защото нали да го то. Той сякаш е по-голямо. О, да. Ние сякаш, ние Добре съм ги поръчала две за всеки случай. виждаш нещо рози. Аре, бе, дето ти изкръщава. Ей, ги бе, чакай. Ето. Това също е твое. Да. Да го отворя ли? Айде. Ама, тук го оставя. Че да се направиш на... Че да се вижда. Така. Това е моята... Това е кутийката. Това е за палците. вътре да си слагаш палците. Да. Палците! Да си слагаш палците. Много е красиво. Оле, много е красиво. Браво, Нори, че си го поиска, мамо. Аз го искам, защото знаеш, че ходя с тях на танци и си го взех заради... Браво. Ето и си го държаш. Да. Може и аз да го пробвам, ама ще се припия. Със сигурност много. Да. Това също е четките на мама. Добре, много са мънички. Ето колко ще ти трябва. Очаквам да се големи. Ето. Нищо. Уж ми казват, че няма да ме прекъсва повече. Ние сме си такива. Много са вътре. Ще ви извадя само единичка, което са с две такива. Доста са. Да. Ето една. О, вау! Вау. Една е такава. Мънцърки са, ама са красиви. Мънзърки. Има и такава розова. Да. Но наистина са малки. Нищо. Сега вторите останаха Остана ли още, много бе? малко. Много малко, но той не му викаш много малко. Да. Нори, давай ти подред, мамо. Той са ластичката. Пластици. Не знам колко. Няма смисъл да ги Много отваряш. са, то трябва да пише там. 500 ли, 1000 ли, колко бяха? Няма как. Ма толкова си трябва. 5 пак. Ето. 5 по. По 5.
това е. Да. Това е бикчи с 3 пакета. 3 пакета, представ. 18 са. 18 общо. Да, трябва да са 18. Поне те и пишеш. 6 са в едното. И ти споръчала. Айде. Намери ли? Я ми дайте комплект четки деца за тука. Ей ги. Които са за тука, не знам кои бяха за тука. Майчице. Тия да, розовите. Хора. Аз не изпомням помощ. Добре, това може да кажа какво. Това май е за ногтите. Като го... Това май наистина за ногтите. Мамо, Кое е, мамо? и за О, ногтите. да, това е. Ето го. Това е светлинката. И като натиснеш и този бутон и почва да ти Веднага. ногтите. Веднага, да ги запечатва. Зарежда се. Да ги запечатва. Да, Его трябва трябва. да има USB. Има заряд. Ама искам да ги вкарате вътре, моля ви се да мамо. Никой ще ги Вкарам ги. Аз съм... Ами, че... Тихо де. Тихо де. Добре. Айде. Искам да видя какво е това вътре. Нещо напитвам и аз не знам. Искаш да си го отворя? Та толкова... Ето. Лека. Какво може да е, я? Не Не знам. знам. Моите четки. Това е. Ама трябва да има Ама още. ние за такос, а за рисуване, ето тук вътре има още. Още 3 има. Мамо, тук има и още неща. Те там са. Да. Ето ги. Различни видове са. На тази пише 4. На тази не пише нищо. На тази пише 3. Ето, покажете го долу-горе какво представлява. Ето какво представлява. Сигурно сте го виждали. Със сигурност. Нямам търпение да си използвам шишето. И аз. Лепела. Той Лепелата за ногти. Да, за ногтите. Няма какво да ги показвам. Колко са Мама, вътре? не е нужно да го затваряш и да го отваряш, да го вярвам. Чуле? Да. Айде. Има още ни лепила. Които са пак. Мамо, ти колко лепила си взела? Доста. Ама са доста мънички, Аз заради ти съм- си поръчах. Хът не се знае кога ще си поръчаме пак. Обаче, очаквах да са по-големи. И аз защо всички работи ни вземат Да. големи пък са Виж, покажи им ги колко са Виж мънички. какви са. Ето тъй. Да. Ей тъй. Да, той са за зъби, покажи ги. Така. Тези са за зъби. Има 3. Да, поръчал съм да има доста. Не знам. Моля да я така. Да. Това май е мое. Кое? Не, това е за Не ли за аспиратора. прическа? Не, това е за аспиратора. Да се чисти. Защото не става много зле. Ето И така я дай да припна дали е твърдо. Оле, много е твърдо. Дай. О, много Много зле. е твърдо. Не идей го бута, чули малко? С пръстчета не дей да се набудеш. Ето са набут. Аз съм. Моите четки. Ето, няма да ги отваряме. Да, не ги отваряйте, бъдявате. Да се стърпи. Какво? Много са тънки. Ама аз... Много тънки. Ама ти нали се оплакваш, че нямаш много пенки? И за да ти взема. Да, добре. давай. Да може да рисуваш. Айде, бъди по няколко неща вече. 3 пилички. Ама... Да, нормално и то. Ама вътре са няколко, знаеш Да. ли? Да, бе, вътре са няколко. Да. Има към 5 такива пласта. Ама дай го при мен, че аз си ги събирам. Да. Не ли? Още ногти. Розови. Няма да ги отварям.
Без сърце, това са боля. Ето ги Защо ги хлебкаш после. така? Чудете. Вземаме по две неща вече. Толкова са красиви. Ето това. О, да. Не знам. Това са за ногти пак. Да, не делай. Ето да ги обърна в другата страна, да ги видите. Да. Аз вече взимам по няколко неща, защото... Няма пък. Това си е мое. Аз ще го покажа. Ама аз ще го покажа. Не се карайте, моля ви са. Аз как не им отворих нейните палци, въпреки че ги видях. Окей, добре, само не искам да се Той карам. толкова сгумен. После като спрем видеото, тогава се карайте колкото си искате. Че как? Вижте. Я да го видя. Дай да видя, мама ще стане ли? Ама Мири, ще го скъсаш, внимавай, мама. Не го мириши. Да ти кам, изляза от туалетната. На война. Тихо. Мириш наистина гадно. Добре, ама не тъй. Да. Ти крака ли си показа, че не ми ясно? Помириши? Не, бе. Помириши? Не. Ама той не е от кръка на Нора. Абе, бягай, бе, няма значение. Оле, тук Аз ще покажа само моите работи. вижте какво става тук. Да, нищо не покажеш. Гледай. Да. Какъв бардак стана навсякъде. Давай. Мама, ай, покажи се само ти уста. Не, нищо. Дръпнината не е така професионално. Как не е професионално? Ето тези. Ето тези работи. Не казах само, че мама трябва да ми шие палци. Да. Аз съм шивачка, ще го да шия. Дет много мраза да шия. Да. Тук са дървени. 1, 2, 3, 4. Аз искам те, защото ми е много И трудно са- винаги с балони да го правя такива. хора. Е такива. Ама той показах ти ли го Патрик? Да, бе. Добре. Моля, много се... Давай, Нори! Аз съм нали, че си... Ама той има още неща, ви само да ти. Че има, то стана 37. Той е на какати. Не. Какво е? Пак Ти са протектори. Има някакви лепенки отзад. Той показахте? Да. Добре. Ама е много малко. Нищо. Това е А50. Абе, хора шамутни, че не? Искам мухата да се чува. Това е А53-5G-то на мама телефона. Ама ти нямаше, защото ти ми каза, че да ти поръчам. Да, смутно. Да, и сега заради той... Дали! Не, бе, мамо, не исках да кажа. Не искаш, не Ама искаш. 15 лева за тъпен протектор ма накара да дам преди малко. А не вчера беше. Преди малко. Добре, както и да е. Давай. Онзи ден. Аз ще си оправям тук. Това какво е? Нож. Не е нож, бе, как ще е нож? Това са... За краката за петици. Бе, какви крака? Да си опит, да си Не. купуваш обувки по-лесно. Не е такова. Изчакай ти, ма. Това е за апелация. Да си маеш краката. Да, да ми е по-лесно. Да си купувам Окей. дървени пръчки. Окей. Много шумно стана, ама. Ами много викате. Минута тихо. Мината. Какво? Айде, давайте, много време стана вече видеото. Айде, аз съм. Искам моите работи да се отвори. Аз имам мощ. Да. Това бутна това. Не исках да ги види. А защо си... че? Почвам да ги използвам. Ето 4 различни цвята. От сега казвам, моята е синя. Моята е жълта, на мама е бяла, на тачи е сива. Мамо, слагай ги. Къде да ги слагам? Там. Оле, много са манзърки. Манзърки. Много са яки. Термометър! Кога? Искаш да го поръчвам? Кога са го поръчвате? И аз не знам за какво го поръчах, ама да го пробваме. Чакай, да отворим. Аз си взех. Вижте термометъра и си го допираш до челото така и ти показва. Тук се едно говоря на някой дето въобще не разбира какво е термометър. Да.
Давай, че продължаваме. Това ли отвори? Батерия няма. Това е за... Батерия ли? Това е за език, да се чувстваш езика. Това е за език, да си чистиш езика. Добре, давай. Там. Давай, мама, ще купим батерии. Покажи го. Ето Ще вземем това. 300,500 батерии. Така. Ето това е за ногтите. Пак такива лепила ли какво и да. Кое, мама, да дадем тя? Еми да, само че той не е такова, ами той си го лепиш само. Лепиш си го на ногтите. Да, ама не е като ето и примерно. Той просто е такова. Да, бе, знам. Лепенка. Това е за... Ядем. Той от кога го чаках? Чакала си го 7 дена, нищо. Не, 10. Честно, толкова За бързо 10? са ме видяха. За 10 дена, мама, Ти вчера ми каза, че бяха 5. 10, мама. 10 работни дни. Ето. Добре, няма да го отварям, защото не знам как. И дай да го отвориш, ще го покажеш. Давай седи. Аз съм. Ето виж, покажи ги на Оренци. Покажи колко са мънички, мама. Това е за вежди. Да. Това е за вежди. И това. За вежди. Това не знам какво е. Той е прескалото за колата. Парастройка, да. Престройка. Разстроика. Така и защо го ме Лепило за Пак за тако, за ногти. Да. черно нещо. Оле, много Той съм какво? леки човек. За... Носа. Да, това е за носа. Трябва да имам още. Не знам. Ето ги. Да, дай ми го. Какво? Не е това. Нямаш повече. Нямам ли само той ли е? Да. Останаха 1, 2, 3, 4. Добре, давай, че свършим по малко. Айде, това- вземаш какво станеш. Не попада на И чакай, взе си. Ето има още едно. Да. Има още едно. Аз съм наред. Сега. Той какво е? Това е чиксо. О, да, той е... Сетих се. Това е Двойно слага. лепящо. Не го махай. Знам. Да, сложи го в пакетчето пак, моля те се, мамо. Те ще се развали. Ами, пакета му. Сложи го в друг пакет, виж. Его, те тук нещо измисля. Хайде, това е по-бързо. Така, това не знам какво е. Това за шторите ли? Той, какво е? не, това е за чистене. Покажи го и ще се сетят хората. Ето, покажи го. За пералня, за плочки, за всичко Да го става. чистиш така. Да, да се чисти И по-хубаво. на плочките унес. Да, фугата. Фуги. Да, фугата. 5 са такива на брой. Това мама много май го искаше. Много го исках, не знам дали ще работи. Трябва да използваме зъби. Море, там да си закачвам работа. Ето, такова и такава страна. Това са огъла. Да, огъла са. Къде е батерия? Какви? Как Отваря се. всичко отваря? Що? Кой ти отвори? Вътре се сипва Той сапун. се слага сигурно нещо. Да. Вътре се сипва сапун. Я покажи ти И ето. някакви неща. Мели, покажи мамо ето. Какво е това? Това го знам. Да, ама не го бутай. Столче! Не е столче. Какво столче? Ето. Това е столче за кукли. Не. Това си го залепяш отгоре на стената и да си слагаш... На кухнята, мамо. На кухнята. Да, той е за кухнята и И да отдолу. си слагаш... Така е. И си закачаш нещо. Примерно. Няма как да е тъй. Така е, залепяш го на стената и си го Няма как да е обръщаш. тъй. Ето, виж. Ами как? Няма как да е Или тъй. аз съм го обърнала. Чакай малко. Няма как да е тъй. Айде, Как ще губим се време. Да, ама чакай да го Аз съм. случи? Ето готово. Колко мънзърски. Ето, мама, сега. Телефон. Сега Ето вече така да. вече. Да. Е по. О, покажи, това е за бикчета. Поставки. За Ама си ваната. да се и за телефон. Не, Аз ще го ползвам за телефон. Слагам си тук е телефона той няма и да пада стане. назаде. Той няма да стане.
Те с белите са злепени. Оле, те са много тежки. Те са на порзачи. Това са 3 черни нокторзачки. Нокторзачки. Ма са много хубави. Оле, той ми най-ганата, тая я хвърлям. Ето ги на порзачи. Това не може да маски. Не? Добре, не знам какво е това. Той е райберче. Оставя го. Такива за врата. Да, това е райберче. Това аз го исках. И защо са 4? Защото 4 поръчах. Толкова ли поръчах? Да. Те са в Добре. пакетче толкова. Това Ето, то беше. ето такова. Това е. Цип! Да, за ципа. Като ти е такова, ципа, карваш го. И такова. Като се щупи. Като ти такова. Не бе. Сега е мой ред. Няма. Оле, колко голямо стана видеото. Колека, ти какво е сега? За уши. Оле, тук с мънзърколи, бе! Иок! Това аз няма да си купа хелфи. Вижте какво има. Чакай! Как може толкова малко? Защо не предупредиха? Хора! Аз мислех, че... Да, точно, голямо ще е. Ете го покажи колко е. Ете. Давай. Чао, Нори! Вижте, много малко. Той какво е сега? Пак не си пясъче. Я ги покажи. Много яко. Много фалшиво. Как ще е фалшиво? Виж, то си е така по принцип. Ето. Ей. Да. И като стане така и той Не бе, мамо, той. как се залепил? Не го махай, моля са. Има ли? Да, маха са. Може ли? Не може. Това беше! Свана ли са? Аз цяло... Чай да покажем бъркотията. И възглавници. Нищо. Мале. Айди кажи чао. Чао, сега ще пробвай тези работи. Не ги пробвай. Ще се сърди сега. Станаха ли ти? Големи са. Как на нея им стават на тебе пък не? Големи са ми, че ще се намерства. Добре, айди да... 39. Да, бе. Добре, айди кажи чао. Чао! Благодаря, че нагледахте.